Здравейте, уважаеми зрители! Светли празнични дни да имате. Благодарим ви, че сме заедно. Започваме предаването и коментарната му част заедно с професор Тодор Кантърджиев. Здравейте! Здравейте! Радвам се, че сте тук. Светли празници на вас и вашето семейство. Светли празници на целия български народ. Решихме да ви поканим, за да обобщим 2022 година в здравен аспект. Надявам се да чуя от вас повече добри новини и очаквания за 2023, защото 2022, макар че поизпратихме COVID-19, се появиха пък други вируси, други заболявания. Как бихте определили 22-а? Ами, много добре го казахте. 22 година, 22 година се случи това, което преди две години го бяхме казали, че вируса ще отслабне в своята смъртоносност и в а, тежкото прекарване на заболяването. Това стана наистина за коронавируса. А, стана пролета на 2022 година. Сега, разбира се, мерките, които се взимаха срещу коронавируса, това бяха маските и изолацията, доведе до нещо много интересно. Миналата и особено по-миналата година нямахме е, обичайните сезонни инфекции като грип и другите вируси. Затова всички си спомняме с малко така е, лошо чувство пролета, когато махнахме маските от коронавируса, започнаха едни инфекции в детските заведения. Едни вируси, които са нормални за сезоните, да речеме риновируси. Е, това заради аденовируси. Сезона или махането на маските? Ами или... това е защото две години с маски, въпреки че някои лици казват, че не предпазвали, маските предпазват и от другите инфекции. И когато две години нямаме нормална циркулация на вирусите, то е нормално не говорим за корона, да. но останалите вируси, нормално е те да бъдат много по-тежко представящи се в обществото, поради падналия имунитет. Именно за това тази година забелязахме а, вируси, които предишните години не има обръщаме внимание, метапнемовируси, а, вируси, които са бокавируси да. и прочее, които причиняват кашлица и а, течение на носа хрема. А така, тези вируси тази година първо вече не ни минаваше за една седмица, минаваше ни за две седмици, просто поради намаления а, колективен имунитет към Добре. тези вируси. Преди да стигнем конкретно по отделните а, вируси, с които се сблъск, Къх, медици, и бактерии. И се сблъскваме в да. момента, да. А, да ви попитам, приключихме ли с COVID-19? С... Очакваме ли някаква мутация от някакъв? Аз... Без да всяма паника, разбира се, в тези хубави а... празнични да, дни. Да, това винаги съм го ви казал. За добра винаги една мутация е опасна, но нормалното е вируса да става... А като причинител на по-леко заболяване, както сте в момента ковида. Виждате, излезоха данни от Центровете по контрол на заболяванията в Стокхолм, че смъртността при хората над 65 години рязко е намаляла, което говори, да. че вирусът е отслабнал. Това разбира се е много добре. Разбира се, не трябва да забравяме три неща. Едното, че... Е, други вируси ще тръгнат, Трето, а, престанахме да обръщаме внимание на а, други инфекции, дори в нашето общество, като бактериалните инфекции, като скарлатината, да речеме. И трето, трябва винаги да знаеме, че на 4-5 години е възможно или да се появи от животинския свят някой мутирал вирус да заплаши човешкото здраве или да станат такива мутации в бактерии и други микроорганизми, които са нормално по нас и в нашите болници, да станат много резистентни на антибиотици. Чудя се в чисто научен план, възможно ли е да се появи нов вирус, подобен на този COVID-19, който ни изненада. Аз не знам дали беше прогнозиран той от учените изобщо. Предвиждаше ли се появата на такъв вирус, който а, за нашата страна да отнеме живота на над 33 000 човека. Беше страшно, наистина. Къде 38, да? 38, може би. Карей. да. Извинявайте. Да, да, ужасно е. Да. Защото и другата смъртност свързана предвидими с... Предвидими ли са такива вируси? Ами, предвидими поява? са, но трябва малко да се слушват политиците и обществото в хора, специалисти, които работят в тази област и които предупреждават, не кряскат, не плашат, не говорят под мас-медиите, говорят в кабинетите на министри и заместник-министри, малко повече да се слушват в нас. Защото ако последните 10 на години не бях положил огромни усилия да, зап... да запазиме диагностичния капитал, Капацитет на Националния център, лабораториите, да. веднага да започнат да диагностицират коронавирус, шехме да бъдеме много зле. Извинявайте за израза, но като че ли бързо се окупитихме в новата ситуация, предпазливи бяхме, веднага бяха наложени крайни мерки, но се намери начин да се действа. Ама, моля ви се, не бяха крайни мерките, защото а, хората да питат роднините си по чужбина, нито сме имали полицейски час. Нито сме пращали смс за да си купиме сирене и не сме питали по телефона, може ли да отидем до аптеката. Тук пра, Мерките да. бяха балансирани и това беше много добре 2020 година, пролетта и Те лятото. Знаете ли защо казвам крайни? Защото тогава имахме колко с един случай започнахме в Плевен, ако не се лъжа, може на да 8, На поправите. 8 марта, и тогава... два, случая Плевен, да. два случая в Плевен, два случая в Габрово. Да тогава на хората в последствие им изглеждаше странно как се говори ами, по този начин при толкова то малко случай, но след това видяхме. Заради приказките да. на политици, които а, някои направиха и политическа кариера покрай коронавируса, забелязахме го, много грозно е. Да, а, мисля си за вакцините там. Защо не, не успяхме? Защо не успяхме да убедим хората? Ами не можахме а... да убедиме хората, защото а, до известен степен такава е нагласата в а, нашата страна. А, малко сме, а, въздържаме се от вакцини, да речеме. До преди 4-5 години бяхме 2% вакцинирано население за грип. Разбира се, аз не съм привърженик на 70% в Нидерландия. Но съм за една прилична бройка, да речем, като 30% вакцинирано за грип. Тук население. говорим за хронично болните за здраве. Ма говорим за възрастните, възрастни тези, хора. които това може да им отнеме живота или да ги доинвалидизира. Защото един грип, една бактериална пневмония след грипа, едно изострене на хроничния бронхит, просто рязко нарушават а, качеството на живот на човек, особено на възрастния. Професоре, а, правят ли се прогнози и предполага ли се появата на друг такъв вирус през ми, следващата Ами, лично година? аз отдавна съм го казал това, че трябва да очакваме на 5 до 10 години появата на някакъв а, друг разпространяващ се масово микроорганизъм, най-вероятно вирус и най-вероятно от животинския свят. Разбира се, а, трябва да имаме готовност, трябва да имаме лабораторен капацитет за диагностика и трябва да имаме една система на рези, която в нашата страна, слава богу, че не е с дуса сипаха последните 20 години, но е една такава работеща система, защото с мерки могат да се ограничат разпространението на такива Заболявания, често пъти, към които няма лечение. Защото сега към коронавируса слава Богу, че вече не убива и не е така страшен. Но едно хубаво лечение, както да речем, е за грипа с хапче, което като дигнеш температура и се обадиш на доктора и го вземеш на другия ден си по-добре, и на втория ден си здрав. Да ви попитам и още нещо, тъй като в началото на декември а, излезе информацията и то от Националния център по заразни паразитни болести, че се наблюдава известен подем на случаите на скарлатина. Колко опасно е това? Аз като малка, давам пример със себе си, се съм боледувала от скарлатина. Слава Бога, Схубави излекувала, спомени. Из излекувала. съм се спомен ами, на нова година, искам да ви кажа, повечето, че си спомен... по Повечето деца а, прекарат това заболяване, да, наистина, по на националния център, Три пъти са завишени случаите на скарлатина в нашата да. страна, от пролетта, когато махнахме маските, това е една бактериална инфекция. Причинитела на скарлатината е микроба, който причинява честите ангини при децата. И добрите лекари знаят как се лекува ангина, защото 80% ангините при децата са бактериални. От да. този микроб, не е така при възрастните обаче. И когато се взимат на време правилните антибиотици, а бе 18 страници написано е, има го на сайта на Асоциацията на микробилозите. Ами нашите лекари, колеги, които изписват антибиотици, нека да си припомнат кои са правилните антибиотици. Не са Защото... много страниците, 18 са. Да, най-скъпите антибиотици не са най-хубавите антибиотици и там вече имаме други мисли. Добре, а какво трябва да имаме предвид когато детето ни се разболява от скарлатина. А така, скарлатината ние... какво е? Висока температура, обри по кожата, който е като а, изгорено от а, висока температура. А, сега има някои характерни а, прояви, като тук един триъгълник и прочие, ама това мама не трябва да го знае. Висока да. температура, болка на гърлото, лимфни възли, под, веднага връзка с. А, Uh, с uh, лекаря. лекаря. Лекаря обикновено пеницилинов или цефалоспоринов антибиотик. Най-ефективни е, доста ефтини са, това не бива да се смущават по-заможните да. родители. Върши работа. Ем Върши много работа идеално. Защото, вижте какво, до 1967 година, три микроба беха чувствителни на пеницилин. Причинителна на сифилиса, причинителна на скарлатината и пневмокока. Uh -huh. От 67 година пневмокока вече не е така чувствителен на пеницилин, но другите два, сифилиса и а, стрептококус пиогенес, причинитела на, на ангината, са много чувствителни. И то толкова чувствителни, че с часове могат да подобрат клиничната картина и да намалят температура и болка. И още нещо. В Великобритания пък, ние говорихме с вас преди няколко седмици, там, за съжаление, тревожни новини за дечица, които се разболяват от стрептококова инфекция. То стрептококова инфекция. И, и, и се стигат в фатален край. Приказват са се много глупости. глупости. Да. Сега, важното е това. Стрептококите са много чувствителни на антибиотици, за които тук що говорихме. Даването веднага на антибиотици е много важно. Много важно е приносителство на стрептококи в гърлото на детето, също с антибиотик, правилно подбран, да бъдат ликвидирани. Пак от тези 18 това страници. Са, това, са е, тези 18 страни. това са най важните тези 18 Това са най-важните неща. А една мода в Великобритания да намаляват ползването на антибиотици доведе още преди 10 на години до нещо ужасно. Сега ще намаляват антибиотиците за лечение на белодробни болести, на кашлици и такова. Е верно, намалиха ги с 30% и 2-3 пъти увеличиха детската смъртност и смъртността на възрастни. Е, такива крайности не бива да се правят. Това са моди, някакви политически, да се направи нещо много важно, и обикновено става голяма глупост. Но обобщавайки тази тема, това не е нещо ново като е, вирусно заболяване, което е, като бактериално заболяване в не е ново, като бактериално, бактериално заболяване да, не е ново, това е, е заболяване причинено от микроба, който беше най-честия причинител на раневи инфекции и на вътреболнични инфекции до средата на 40-те години, когато излезе У нас си го лекуваме, антибиотици. У нас си го лекуваме, плюс това у нас не се чака а, 3 седмици детето с температура, за да го види доктор. Да. Както в некои държави. В нашата държава поне достъпа до медицинска помощ е добър. Поне масовите заболявания на най-често заплашващите живота и особено mm -hmm. на децата имаме добра медицинска помощ и лесен достъп до а, нея. За маймунската шарка спряхме да говорим и през ми, нея минахме. Ами сега ще ви кажа, година. айде нещо смешничко. Кажете. Тъй като са обиждали думата маймунска за тези, които с поведението си заболяха от uh, това заболяване, вече се казва Ampox. Значи на български трябва да звучи не uh, маймунска вариола, а трябва да звучи мариола. Значи за мариолата ще кажеме следното. 2022, 2022 година малко по-оплаши, защото за един месец имаше по света за един месец 2600 да. случая. Е, опасничко си е. Слава Богу, сега нещата вече са а, олегнали, контролира се добре заболяванията. Само около 30-40 души заболяват и то сериозно поведенчески. Как ми се усмихвате. А, сериозно поведенчески, приблизък, интимен контакт. Много Това, кое близък, интимен контакт и затова най-често съотношението е а, десетки и стотици пъти в полза на мъжете, които се самоопределят като правещи секс с мъже. Добре, професоре, на финала на нашия разговор кажете ми каква 23-та година очаквате, от какво конкретно искате да се получат нашите политици, говорейки за здравна система, защото всяка една партия говори за това как ще се реформира ами, здравеопазването, това да се като да, основен приоритет. Ами, ама... като се заговори за реформи, започва да се говори за разчети, значи намаляване на парите и за оптимизация оптимизиране, Не можах да ви помогне. Значи води до оволнение. Да престана с тези глупости, а ми здравната система да си седне и да мисли за няколко най-важни неща. Едното е вътреболничните инфекции, второто е профилактиката. Ние сме единствената държава в света, където касата не плаща изследванията за инфекциозни заболявания, които се регистрират. Тези, които имат епидемичен потенциал. Не можеш майката да я караш да си плаща бързия тест за а, стрептококова инфекция за скарлатина да. и да мислиш, че правиш някакъв надзор. Абе, да престанат с увеличаването на диспропорциите в здравоопазването. Добре. На хората какво бихте им казали? Защото а, възниква, възникваха какви ли не дискусии в социалните мрежи и протести, антипротести, контрапротести, прощавайте, ковид, маски, мерки от отговорност във всеки един от нас постоянно? Вие ами, лекарите говорите Разбира за се, това. трябва да има някаква отговорност към а, здравето. Мога да им кажа, 23-та година пролетта вече ще намалеят и ще се сведат до минимум коронавирусите. Другите вируси, които са сезонния грип и проче, ще изчезнат за летния период. Но винаги трябва да имаме едно да имаме научен потенциал който да реагира на една такава криза, а не измислени професори и измислени научни специалности. Трябва да имаме сериозен лабораторен пер... персонал. И третото, трябва да имаме една система, създадена в България преди 70 години. Това е системата на рези общественото здраве, за да се въвеждат мерки и да се обяснява на хората правилното поведение. Професоре, благодаря ви, пожелавам ви една здрава 23-та година. На вас, на семейството ви, на вас, уважаеми зрители, но ние предаването го продължаваме. затова персонално гледам към вас, дано да е по спокойна. Ето това пожелавам да, да е на всички Да е по спокойна ние. и хората малко да могат да си отпуснат душата. Дай Боже, благодаря ви, че бяхте тук. Продължаваме напред с останалите теми след малко.